Хаванското летище Хосе Марти в петък се състоя срещата на хилядолетието. Римският папа Франциск и главата на Руската православна църква патриарх Кирил. Папата и патриарха 3 пъти се целунаха и прегърнаха. И събеседването премина за затворени врати. След това вече в рамките на публичната част от срещата патриархът на Москва и цяла Русия Кирил и главата на Римо-католическата църква Франциск подписаха съвместна декларация, в която призовават европейските християни да се обединят за устояване на християнските ценности. Разговаряхме като братя, каза папа Франциск. Той изрази надежда, че Хавана може да стане столица на диалога между двете църкви. Патриарх Кирил отбелязва, че и двамата представители разбират своята отговорност за бъдещето на цивилизацията. Двете църкви могат съвместно да работят и да защитават християните по целия свят. Главите на църквите си размениха подаръци. Патриархът подари на папата казанската икона на Божията майка, а в отговор получи частица от мощите на свети Кирил. След срещата папа Франциск се отправи на първата си пасторска визита в Мексико, а на патриарх Кирил му предстои пътуване до Парагвай и Бразилия.